Вчера стана ясно, че Елин Топозаков ще води отбора на Левски срещу ЦСКА. В тази среща също така ще остане вероятно и до края на сезона, тъй като сините нямат друг вариант. Заговори се за двама сръбски специалисти, които бяха начело на Левски, Славиша Стоянович и Славиша Юканович, но Наско Сираков заяви, че това са спекулации. Ще видим, разбира се. Очакваме днес развитие по тази тема. Да. Тази тема е актуална в последните дни, след като Станимир Стоилов напусна стадион Георги Аспарухов. Има много спекулации, много слухове, но какво точно ще се случи, предстои да разберем. Така или иначе, Елин Топозаков, който е футболиста с най-много мачове в европейските турнири за Левски, ще води отбора в един от най-важните мачове, тъй като феновете на Левски очакват с нетърпение със сигурност този двубой, както разбира се и феновете на ЦСКА. И една победа, за който иде от двата отбора, носи така допълнително самочувствие. Още повече, че ЦСКА е лидер в класирането и се бори за титулата. Елин Топозаков е имал вече няколко престоя и като временен треньор, това ще му е третия случай. Има 27 мача начело на Левски, 12 победи, 4 равенства и 11 загуби.